И какво става, хора? Аз съм Крис. И сигурно как сте видяли от заглавието на клипа, да, аз съм на 14 и имам кола. В момента имате два въпроса. Сега ще видите как знам. Първо, се питате как съм на 14 и как имам кола. За това ще ви кажа после, но второто е нелегално. Дали е нелегално? Нелегално е, но аз съм си платил почти цялата кола, но под името на баща ми. Така че никой не знае, че е моя. Освен вас. Да не кажете на КПИ. А пък второто, с баща ми от, може би, 2020 си търсим някоя кола, която да я вземем, понеже аз съм много запален по коли, както виждате. И да си я чувъркам, да си я правя, някакво да се опитам да се направя готина. Обаче, и в началото на 2024 баща ми показа един сайт, американски, Copart. Не знам дали сте го чували, но той е за търг на коли в Америка. Има го и в Германия, обаче не от Америка. И първоначално бюджета ни беше $1000. Това беше 1850, така че нормално, добре. Това е заради един нигериец, който искаше тази кола. Не знам защо, но ние я взехме. И купихме я края на март и пътува до България до началото на юли. Тоест март, април, май, юни и 4 месеца горе-долу. Плюс това, после купихме врати, понеже тази цялата страна тук беше счупена. Калника беше огънат. Този прозорец беше счупен. Тая врата не искаше да се отвори. Тая врата беше най-добре от всичко. И купихме врати от Америка. Те дойдоха, да кажем, една седмица след като дойде колата. После я качихме на репатрак, понеже първо, защото нямаше регистрация, второ, защото батерията, акумулатора умря. Закарахме я на сервис. Там тази врата я срязаха. Мога да ви покажа. Ще ви покажа как изглежда старата врата. И смениха всичко. 2 месеца до септември, началото седя. После още седмица-две за номер, понеже искахме някакъв по-така хубав номер, не някакъв съвсем обикновен. И като цяло това е предисторията, защо и как и какво и защо имам кола. Така, сега малко за колата. Така, това е 2013 Infiniti G37. С около 136 000 мили или горе-долу 200 000 км. Сигурно си мислите, защо сме дали горе-долу 15 бона за кола с 200 000 км. Сега ще ви покажа защо. Това е заради, първо, гледайте колко я ключ, с няколко ключодържателя и глупости. Значи, защото първо беше най-лесно за поправяне. Поне уж така най-ефтино ще да излезе, понеже другите бяха разбити отпред и отзад, фарове и тия неща много струват. И втората причина е това, което се крие под капака. И това е ето този 3,7 литра V6 двигател с 333 конски сили. Сигурно се питате, защо за първа кола толкова много конски сили? Защото е яко, и защото можех да си го позволя. И защото не исках разпардян Golf или разпардяно BMW за първа кола. No offense към никой. Към никой. Просто можех да си го купя. А сега да ви покажа набързо защо не мога да я запаля. В смисъл, ще кача клипче старо как я паля, но иначе сега не мога да я запаля, защото ето тук
това са сензора на разпределителния вал. Един от тези два сензора или двата са издъхнали и не мога да я запаля, понеже принципно мога, но кранкшафта, това, което задвижва отдолу буталата, този сензор вижда дали се движи в синхрон с кобилиците, които са тук под свещите. И ако не се движат в синхрон, то по-скоро не, че ако не се движат, този сензор не показва на компютъра на колата дали се движат заедно. Ако не се, и понеже той не работи, колата не знае дали се движат заедно и колата прави грешки, не иска да влиза на скорост и ония ден даже стана ето това. Току-що оборотите на колата умряха, газта за педала изключи. И затова няма да я паля, но ще кача клипче старо, което я паля. Давай! Дай още! Айде сега! Така, сега, значи ето отзад сме. Това се нарича регистрационен номер. Принципно трябва да има лампа, но още не са ни спирали, така че за сега, да. И имаме фалшив карбонов дъктейл. Имаме, това се разлепя, руф спойлер. Също така и, да, не е в най-доброто състояние, но багажника, ако ми даде да се отвори, добре, отвори се, така. Багажника е сравнително големичък, като за такава кола. Имаме си ключ за гуми, пожарогасител, такова за дигане на колата и отваряме багажника. Отдолу сигурно ще кажете да има стоков екзост, не. Отдолу има две прави тръби, единственото, че са оставили катализаторите. След това джантите. Така, това са 17-ки стокови за тази кола, просто са черни, с някакви рандъм червени ленти, които са лепени. Тук имаше всякакви японски иероглифи, там даже има още, мързиме да го махна. Ходихме на джапфест с тази кола. Тия лайсни трябва да ги фолирам в черно, защото другата страна са в черно, обаче това са нови врати. И да, най-вероятно, да. Защо винаги се заключваш, бе? Така. Да, благодаря. Така. Първо задните седалки. Опа, седнах върху нещо. Добре. Така, значи. Така, отвътре, отзад имаме доста място. Просто тази седалка в момента е набутана най-назад, от баща ми обича да кара така. Седалките не могат да падат, обаче са някакво супер удобни, все едно те прегръщат. Друго, ето тук, това, имаме си поставки за чаши, които това не е бачка, чупено е, разбира се. Тук имаме нещо, което да си криеш глупости или просто така са го направили, не знам защо. Тук да си движиш багажника. Така. След това. Друго, имаме си лампички. Сега отиваме отпред. Така, отпред. Първо, звуковата система на тази кола, първо, на всяка врата има не по една, не по две, а по цели 3 колони и те са на Bose или Bose, не знам точно, но това уж се води най-добрата американска звукова система за коли и има Insane Bass.
тук се ръгат ключовете, просто за по-удобно. Така. След това имаме това сравнително нормално екранче. Тъчскрини с много бутончета. Малко са го пренаселили според мене. Но мога да си връзвам телефона. Така, за трансмисията. Скоростната кутия. То същото. Не. Добре, няма значение. Имаме този 7 скоростен автоматик 7G Tronic от Mercedes. Тоест, уж трябва да е хубава скоростната кутия. Максималната ни скорост е около 100 и това са мили. Около 250 км в час. Имаме този сравнително готин волан. Това си дойде така с колата. И малко е за... Изтървах си телефона. И малко е захабен, както виждате. Но имаме на избродирано Infiniti. Гледайте какъв лукс. Това гоня в друга кола. И тук имаме Hot Wheels количка, която принципно трябваше да седи тук, но баща ми не вижда, така че ще седи ето там в жабката. Жабката е доста малка в сравнение с други коли. Това тук също е доста малко заради... дъвки. Заради скоростната кутия на колата. Само да си взема една дъвка. Така, продължаваме нататък. Тук имаме такива поставки за чаши на Infiniti. Рандъм касова бележка. Тук има ключове за бариера. Има и тия май са заето тук. Интересно. Добре. И също така имаме и шибидах. Имаме и така. Може да няма шибидах, има шибидах. Така, тъй като тази кола е толкова модерна от предишния собственик, имаме карбоново фолио по всички тези лайсни. Ето тук на бутоните толкова добре са го направили, че се режа вече за трети път поне. Но иначе имаме и тук на вратата, имаме на волана, както ви показах. Имаме и тук отзад. Имаме фалшиви стелки, защото ги бяха откраднали от там, където прекарват колите. И да. Изглежда много яко. Също така имаме липове от сайт скъртове от AliExpress сигурно, понеже се разлепя, както обикновено. И тук имаме такива флинки флюшки и фалшив дифюзър. И колата е за... трябва да се измие. Но... също така, нещо много важно, което забравих да ви покажа. Този фар е замъглен. Тук е чисто. Дали е сменян фара, дали е такова, но нямам никаква идея. Но трябва да я оправя колата. Също така имаме и едни много яки, разбира се, сигурно от AliExpress, фронт лип. Тук е разбит заради удара от тази страна. Сигурно от AliExpress за кой знае колко малко пари. Но иначе, както и да е, благодаря, че изгледах клипчето. Не забравяйте да се абонирате, да харесате и да следите, продължавате да гледате, за да видите как оправям този, в случая, издъхнал звяр.